Здравейте! Ако и вие като мен обичате миризмата на прясно изпечен домашен хляб, значи сте попаднали на правилното видео. Рецептата, която ще ви покажа, умишлено съм я подбрал такава, за да е максимално проста. Тестото, което се получава, е много приятно за работа. Не е нито много твърдо, нито пък много лепкаво, меси се много лесно. Активното време на работа е в общи линии 2-3 минутки да си изтеглите продуктите, 5-6 минутки замесване и след това имате още 2-3 минутки оформяне на хляба. Но вече след като е в таса. Тоест, за около 10-12 минути вие ще получите един прекрасен крайен резултат. Домашно изпечен, вкусен хляб, без подобрители, без консерванти, а и все пак трябва да оползотворим това брашно, с което се запасихме, нали? Хляба ще го изпека във форма, защото по този начин ви отпадат притесненията дали няма да се разлее във фурната при печене, дали няма да стане безформен, да не остане пък много нисък. Когато е във форма и го оставите да си в таса на спокойствие достатъчно време, ще видите малко по-натам кога, как да разберете дали е достатъчно в таса и готов за печене. Със сигурност, дори отгоре да не е идеален, ще стане висок, ще се изпече хубаво и ще имате хляб на масата. Преди да преминем към приготвянето, искам само да ви напомня, че промокодът MIRO10 за 10% отстъпка в сайта chunchebg.com е активен за всички ножове, дъски за рязане, както и за всички камъни за заточване. Ако имате нужда от нещо, долу в описанието на клипа може да намерите линк директно към сайта. Всички продукти за рецептата може да намерите долу в описанието на клипа, тук само ще ги спомена. Естествено ще ни трябва брашно, вода, сол, мая, в случая ще използвам инстантна суха мая. Ще оставя долу в описанието, ако нямате такава, колко количество прясна мая трябва да сложите. И зехтин може да го замесите с слънчогледово олио, ако желаете. И естествено ще ми трябва форма, в която да изпечем хляба. При брашното си слагам солта и разбърквам добре, за да се разпределят горе-долу равномерно. Това ми е сухата смес. А във водата си прибавям маята. Водата е леко топла, не трябва да е гореща, нито пък и ледено студена, защото ако е ледено студена, много ще се забави втасването. Ако е много гореща, може да убие маята. Разбърквам леко с ръка, колкото да се разтвори маята. Сипваме при брашното, заедно с зехтина. С помощта на скрейпер или дървена лъжица, просто започвам да го разбърквам, за да се хидратира брашното. Този процес отнема около една минутка, когато цялото брашно се е поело. Естествено, в момента не е дори и тесто, просто една топка от брашно и вода. Го изсипвам на масата и започвам да го меся. Както виждате, премесенето с дланта натискам напред, а не надолу в масата, защото ако натискате надолу, тестото ще залепва за масата и няма да се получава това движение, което ви трябва. Тоест натискате напред с дланта и след това с пръстите го връщате обратно, за да се получава едно разтегляне на брашното, което всъщност помага за да се развие глутена, а после при изпичането глутена помага да се запази въздуха, който пък маята отделя. И хлябът ви става хубав, бухнал и мекичък. След като сме месили тестото 5-6 минутки, то трябва да е меко, еластично и сравнително гладко. Но все още не е идеално гладко, затова го оставям така да почине на масата за 2 минути, да се отпусне съвсем леко, след което ще направя още около 30 секунди измесване и го оставяме да си втасва. Тестото си почина 2 минути, тук имах време да си приготвя намаслена купа, в която да го оставя да си втасва. Завъртам го. Правя. Вече е много по-отпуснато, въпреки че стоя само 2 минути. Сега ще видите колко по-гладко ще излезе. Буквално 2-3 движения трябват. Трябва да е много хубаво и гладко. С тези движения го изтеглям, за да стане хубава стегната топка. Просто с пръстите отдолу, без брашно. Не трябва да е масата нито мазна, нито набрашнена, за да може да има търкане и да се изтегли топката. Слагам си го в купата.
малко зехтин, с който го намаснявам. Покривам с стреч фолио и го оставям докато удвои обема си, което ще рече, че трябва да напълни тази купичка. След което ще оформим хляба и ще го оставим в формата за второто втасване. След като тестото е втасало добре, вече както виждате е напълнило почти купата, си пускам фурната да загрява на 230-40 градуса и на дъното слагам една малка метална тава, за да може после, когато вече си оформим хляба и втаса втори път във формата, фурната вече да е добре загрява и в тази тавичка, която се поставя подолу, ще сложим гореща вода, за да се получи пара, която пък ще направи хляба с по-приятна коричка. За оформянето на хляба съвсем леко си набръшнявам плота. Обръщам. По принцип, ако си замесите по-голямо количество за повече хлябове, сега е момента да го разделите и да го направите на отделни малки, по-малки топки, които поставяме да починат за 10 минути, след което ще оформим вече на желаната форма. Тъй като в случая аз правя само един хляб, съвсем леко с пръсти го обезвъздушавам, но не искам да го направя пък съвсем плосък, като за пица и да му изкарам целият въздух. Сега си го предоформям. Просто го изтеглям, като тук по средата не слагам брашно, тъй като искам да е лепкаво и да се залепи добре. Обръщам го и отново с вече познатото движение си го изтеглям. По този начин отвън се получава като тънка ципа от тестото, която помага за да се задържи формата на хляба. Поръсвам го със съвсем малко брашно и му хвърлям една кърпа отгоре за 15 минути просто да почине. 10-15 минутки минаха и вече сме готови да направим финалното оформяне, като първо си намазнявам съвсем леко 2-3 капки олио формата. Може да използвате и еднократни алуминиеви форми. Продават ги по магазините за домашни потреби, по някакви стотинки са. И сега, тук където оформихме хляба и се получи тази ципа, която ви казах, тя винаги трябва да остава от външната страна. Тоест, сега ще си завъртя хляба наобратно и трябва да се получи нещо като цилиндър, който е с дължината на формата, която имаме. Като хляба не трябва да е залепнал по плота. Отново леко го изтънявам и изтеглям. И сега вече с пръстите, единият вариант е с палците по този начин леко да се изтегля напред и да се навива назад. А другият вариант е от тази страна да се навива надолу, както е по-удобно на вас. Както виждате, изтеглям напред и навивам. И виждате как започва леко да се издължава самото тесто. Този етап може да прибавите съвсем малко брашно, за да се оваля добре. Като ръбчето трябва да остане отдолу, когато го сложим във формата. Лека полека го изтънявам, докато се получи горе-долу размерът, който ни е необходим. Поръсвам го с малко брашно и отново го покривам с кърпата. Оставям го да втаса. В стадата ми е доста топло, така че предполагам второто втасване няма да продължи повече от 25 минутки. Зависимо с колко е топла стаята ви, при вас може да отнеме и малко повече време, но ще ви покажа как трябва да изглежда преди да го вкараме във фурната. Мина около половин час, хлебчето вече е втасало много добре, виждате, изпълнило е добре формата. Как разбирам дали е готово за печене? Съвсем леко с пръст натискам в тестото, след като пуснете трябва не веднага да си възвърне формата или пък да остане както сте го натиснали, а леко, съвсем деликатно да се възвръща и да остава съвсем леко отпечатък от пръста ви.
Този начин знаете, че естествено не го натискайте на 100 места, за да не го пробиете и да ви спадне обема. По този начин знаете, че тестото е достатъчно добре втасвало. Както ви казах, загрявах фурната на 230, защото сега като я отворим, температурата веднага ще спадне с едни 20 градуса. Сега си я настроявам на 200 и трябва да действаме много бързо. Естествено, трябва да внимаваме и да не си изгорим ръцете. Вкарвам хляба и в подготвената тавичка наливам малко гореща вода. Пека на долно печене с вентилатор. Ако имате такава опция на вашата фурна, използвате. В противен случай може да печете просто без вентилатор. Идеята ми е да не хваща много бързо цвят отгоре. Ето така изглежда хлебчето след 35 минути печене. Ухая е страхотно. На 15-та минута изварих тавичката с вече изпарилата се вода и го завъртях, просто за да се изпече равномерно всички страни. На 30-та минута реших да му добавя още 5 минути. Сега ще го погледнем дали се е изпекал добре. Излиза много лесно от формата, това е добър знак. И, както съм казал и в предните клипове с хляба, трябва да се чува да бие на кухо. Т.е. няма нужда да го допичаме допълнително. Поставям си го на решетка, за да не овлажнява. След като хлябът е много добре изтинал, вече може да го нарежем, за да го видим и отвътре и да го опитаме. Просто невероятно. Обичам тази гледка. Виждате колко мека срединка. Идеално за препичане и мазане на домашни сладки, масло, а чувате и коричката колко е хрупкава. О, да! Тега вече искам и да го опитам, защото направо не издържам цялото това чакане. За феновете на белия хляб, това е рецептата. Хрупкава коричка, отвътре супер мека срединка. Според мен най-добре му се проличават качествата, когато е препечен, намазан с малко масълце и вече дали ще сложите конфитюр или шарена сол, изборът си е ваш. Това беше рецептата, приятели. Както видяхте, не беше нищо сложно. Не изисква кой знае какви усилия, резултата – бомбон. При да се разделим, не забравяйте промокодът MIRO10 за сайта chunchebg.com, важи за всички ножове за рязане, дъски, както вече и за камъните за заточване. Ако имате нужда от нещо, може да влезете, да си харесате, може да намерите линк за сайта долу в описанието на клипа. Благодаря ви, че ме гледахте, очакваме в следващото видео.